Ние продължаваме с един въпрос всъщност. И въпросът е: ритника в берлинското метро. За кого всъщност е шамар? Как българите в Германия приемат нападението в Берлин? Здоби ли се страната ни с негативна слава? Срамуват ли се народниците ни там от постъпката на българина Светослав Стойков? Разговарахме с трима от тях по скайп. Нека да ги чуем. Веднага след това започва разговора с Виктор Лилов и Ангел Чамбаски. Мъжът, нападнал брутално жена в метрото в Берлин, е българин. Това твърдят германски медии. Много ли се коментира този случай в Германия? Коментира се, разбира се. Известни личности от Берлин, даже и от цяла Германия, обявиха награда, парична награда за намиране на това лице. Това е една от най-актуалните теми в момента в Германия. Радослава е икономист и живее в град Есен от 12 години. Твърди, че никога не е имала проблем с произхода си. Преди няколко дни обаче е изпитала друго. Хванаме срам. Това видео толкова много ме шокира, толкова нечовешко и толкова брутално. Все още един повод да се ядосам за това, че точно такива хора развалят имиджа на българите в Германия. Това, което ние се бориме, отива на вятъра. В Штутгарт от 8 години живеят Васил и Георги, компютърен специалист и инженер. Гледат на постъпката като на брутален акт, но не и като на петно върху България. Престъпността, твърдят, няма националност. Първата ми мисъл беше, че е доста неприятно, че такова нещо би направил българин, но реално не смятам, че това по някакъв начин има негативно отразени върху нас тук. По-скоро фокуса беше върху това, че полицията отнема изключително много време да изобщо пусне кадри и да подхване някакво разследване. Според сънародниците ни, нападения като това в берлинското метро не са рядкост в Германия. Затова твърдят, че и за миг не са усетили някой да ги сочи с пръст. Подмятания по адрес на произхода им все пак имало, но само на шега. Ходихме с един колега заедно по стълбите и той каза, че ще ходя за теб, защото знам какво правите по стълбите. Това беше всичко. Но съвсем добронамерено, казвате. Абсолютно добронамерено. Засъбуди се Ева Костова. И така, с Виктор Лилов от партия Делс и Ангел Джамбаски от ВМРО, разбира се, познати като евродепутат, ще говорим за това. Разбира се, с работи в Европарламент. Иначе щяхме да ви подкараме от вътрешно-политическата тема, но... И аз ще да ви отговоря както трябва да се отговоря по темата. Нямаше да извлечем нищо да повече в такъв случай. Информационен повод няма да намерите, така че да говорим честно. Директно по темата. От както се разрази тази сериозна обществена дискусия у нас, след този ужасяващ във всяко отношение, за мен чисто криминален казус, най-често се говори като че ли за едно усещане на национална вина, на срам някакъв. Вие, господа, изпитвате ли такъв от действията на един български гражданин в Берлин? Наистина обидно да видиш поведение на българин, което очевидно хулиганско, изключително възмутително, отвратително. Това е поведение на пълен идиот. И то следва да бъде наказано. Никакво престъпно поведение не може да бъде толерирано по никакъв начин, независимо от националността, етническия происход или каквото и да било друго, на човек извършил престъпление. Така че няма как да бъде толерирано. Но тази цялата случка поражда един друг голям дебат и той е свързан с едно много просто нещо. Ние на практика започнахме да изнасяме гетата си, започнахме да демонстрираме липсата на интеграция не само у нас в България, а и навън. И започнахме да изнасяме собствени си гета навън. Започнахме да изнасяме престъпността си навън. И това е големия проблем, който ние трябва да адресираме, то е вътрешно българско. Големият проблем е, че е имало още тази престъпност, защото дали е вътре у нас или изнасяме навън, проблема си е проблем. Категорично по-големият проблем за нас е малкото населено място, където няма видеокамери и тези неща не се виждат. И това е нещо, за което много пъти сме говорили, много пъти сме спорили. Такова поведение съществува в България. В малки населени места, където липсва полиция, където липсва държава и държавност, и тези хора затова се държат по този начин. С цялата условност на думата хора за извършителите това деяние, които аз не знам какво е в главата на този. Много бих искал да разбера. Примерно стълбите в Софийското метро, но това е друга тема. Добре, обаче защо някакси разговор се измести? Измести се към това, сега ние срамуваме ли се, срамно ли е това? Ние изложихме ли се сега пред чужденците, в случая пред немците? Вместо да си погледнем проблемите и да видим какво всъщност продуцира
Един е такъв човек. Той е ясно какво го продуцира. Липса на образователна система, състояние на гето, гетоизация, неизваждане на тези хора от гетото, ненаказването им за малките им простъпки, тъй като те са толерирани заради происход. Голяма част от тях не се занимават с малозначителните им престъпления. Тези хора се охрабряват, охрабряват, показват неприлични жестове пред национални паметници, след това отиват някъде и се държат по този начин. По никакъв начин не обясним. Това е проблема. Когато изслушвам, че внасяте етническата линия тук, така звучите. Ами тия хора не са марсианци, нали ги виждате добре? Те не са марсианци, те са продукт на разпада на българското общество. Те са лицето на неслучилата се интеграция. Ето това е интеграцията. Ето това е интеграцията, която виждате в момента. Ето това е. Казвам го в кавички с цялата ирония. Пропуснатите години, похарчените пари, липсата на държавна власт и на държава в тези населени места, от където произхождат тези хора. Този човек има три деца. Въпреки че той може да бъде всякакъв, нали така? Естествено, че може да бъде всякакъв и това нямаше да промени степента на неговото престъпление. Категорично, а това е много смешно. Това пък е страшно смешно. Защо да е смешно? Ми сравнявате две, ще ви кажа защо. Не, казвам, че има и други случаи. И според мен криминалното проявление, господин Джамбазки, няма етно само по себе си. Не, сега ще кажа защо е смешно. Защото като излезе тази ужасия, първо всички помислиха, че тези хора са пришелци. Заради външния вид. Може би затова толкова време германците не са ги показвали, защото да не нагнетят напрежение. Знаете, там те как следват тази глупава политика да ги крият тия неща. Когато стане ясно, че български граждани, защото аз между другото, както и господин Лилов, не се срамувам, но аз не смятам, че принадлежа към една нация с този човек. Да, ние двамата сме български граждани, за съжаление, но ние не сме от една нация. Този човек не е от моята нация, той не е от никоя нация, между другото, доколкото изобщо е човек. Това е друга тема. Но смешното е, че веднага трябва да се търси контрапункт. Макар ще сравнявате поведението на охранители някъде по кръчми, които по принцип вечер по кръчмите се случват някакви такива неща, защото това е другия случай, нали така? И това от какво е мотивирано това поведение? Каква е причината за това? Това е една груба диващина, но знаете ли защо отиваме на там изобщо? Защото се чудя дали няма да забравим един по-дълбок проблем. Защото дори когато говорим за последствията от тази ужасяваща реклама, както я наричат хората, за България в Западна Европа, пропускаме друг момент. Вие говорите и за малките населени места, за изнасяне на гетото в западни държави. Факт обаче, че може би проблема е дори по-голям, защото агресията, бабаитското поведение, то също няма етнос и то се случва и в големите населени места. Бием се на околовръстното. Да. Държим се по този начин като общество. Казва, не е ли това по-големия проблем? Казва, че има в метрото ромски деца били нападнати. Точно така. И то от национал-социалисти някакви идиоти. Скинари. Къде ги намерихте национал-социалисти в метрото? Как така се случва? Веднага след това нападение изведнъж намерихте национал-социалисти. Ами чакай малко са ангели. Като слагаме етнически идентификатор пред престъпността и малко изместваме, и то сериозно изместваме, всъщност решението на проблема. Защото решението на проблема е в това да видим какви са корените на престъпността и да решим системно този въпрос. Когато тази престъпност е толерирана, независимо от етническия происход, защото толерираната престъпност е престъпност. Тя не е българска, не е ромска, не е каквато и да било друга. Ами гетата пораждат престъпност, няма никакъв спор. Как се формират гетата? Каква е причината да се появяват гета? Това е социалната изолация и маргинализация. Защо се появява тази социална маргинализация? Защото имаме расизъм. Няма никаква връзка между едното и другото. Напротив, това е социална ситуация. Столипин, от колко време е което е? Защо аз те оставих да говориш, ти ме прекъсваш? Не водим диалог. Ами, това не е диалог. Ти не можеш да си изкажеш аргументите. Добре, давайте сега, наистина в по-диалогично. Да. Довършете да думам, господин Лилов. Да, въпросът беше такъв, че ние всъщност трябва да решим проблема, както и Ангел правилно отбеляза, с интеграцията. Но проблема с интеграцията се ражда тогава, когато имаме антидискриминационни мерки, когато разградим съществуващия расизъм. Защото ние ако изолираме ромското население и го сложим в гета, тези гета естествено генерират престъпност. И тогава се превръща всичко това нещо в едно самосбъдващо се предсказание. Да кажем, ето, те са престъпници, защото се раждат роми. Но решението, което да, господин Лилов, от него гледна точка вероятно са верни, но са много далеч от живия живот. Това, което трябва да случи на първо място, е да се прекрати политиката на социално безотговорна раждаемост. Да се плаща по този начин държата да плаща някакви хора, за да се стоят в гето, защото това се случва. С социалните помощи, с цялото отношение на плащане на някакъв откуп на тези хора,
Всъщност ние продължаваме да им даваме пари да продължават да живеят по този начин. Това е несправедливо, това е нередно и води до този резултат. Училищата трябва да се извадят оттам. И тези хора трябва да се извадят оттам, защото те не учат нищо там и никога няма да бъдат конкурентно способни. Хората казват, да ги вкарат в училище, да ви искате да ги изваждат от училище. Не искам да извадя училището от гетата, не разбрахте ли? Искам да извадя училището от гетото, защото в гетото той завършва 11-ти клас и не може да чете и да пише. Затова не трябва да бъде там училището. Господин Чубаски, ето целият ни разговор пак минава под някакъв етнически знак. На вас не ви ли се струва? Вие не виждате ли, че секунда само така. Не виждате ли, че гетата са много повече и на много повече места, отколкото вие си представяте, и гетата далеч не са само ромски. Всичко, което вие казвате за изолацията, за образованието, то вече важи не само за ромските махали. Добре, конкретният повод какъв? И бабайкъка, и околовръстното, за което говори Деян, е продукт, плод, продуциран от всичко. Добре, това. Оправдавате по някакъв начин поведението ли? Просто казвам, казвам, че проблема ни е много, много по-голям. Конкретният случай го виждате по телевизора. Как да го решим него? Като вземем тези мерки, спираме този начин на отношение между държавата и публичните ни финанси. И гетото, вадим училището от гетото, караме тези хора, казваме ми ясно и просто, ще се учите, ще работите, ще живеете като нормални хора. Няма да разчитате на социалните помощи, няма да източите социалните системи, няма да бъдете фалшиви инвалиди. Аз просто казвам, че докато вие се вглеждате в ромските махали, проблема ни става много по-голям. Чудесно. И засяга вече много повече добре, хора. Добре, значи ние имаме сепаративни решения. Ние се вглеждаме само в циганските махали, а да не казвам вие, а останалите казвате ми, да, то там има проблема и другите има проблем. И как се решава въпроса с циганската махала? Преразказано по този начин не е коректно преразказано. Е, как да не? То, вие това ми казвате, аз казвам, има проблем с циганската махала. Напротив, аз не казвам, има проблем. И друга да има проблем. Не, аз не казвам, има проблем и друга да не спрем да гледаме в циганските махали. Аз казвам, че трябва да гледаме глобално картинката и докато ние си мислим, че гетото е на едно място, гетото вече е на всякъде. Това е точно и проблемът ни е системен. Ето, станете с финални думи, няма да бъде. Мерси. Проблемът е системен. Ние имаме проблем с престъпността. И имаме проблем с липсата на правова държава. Когато всеки престъпник е наказан справедливо и равнопоставен от закона, тогава няма да имаме проблем. Ние обаче не се справяме именно с този проблем, правоприлагането. То липсва у нас. Ако решим този проблем, ще решим и много други. Съгласен съм. Само че винаги, когато водим тези спори, отиваме до някакви обобщавания, които излизат извън конкретния въпрос. Конкретният въпрос е защо този човек се държи така. Защото израсва в гетото и е придобил тези навици. Ето го, конкретно посочване на конкретен въпрос. Да, има ги и тези на околовръстното. И те също са продукт на нещо си. Но в случая говорим за конкретното нещо, а винаги, когато водим тези разговори от години вече с вас, винаги обобщаваме до правата държава, да, това е вярно. Но не решава по никакъв начин въпроса с циганската махала. По никакъв начин. Господа, благодаря ви за този разговор. Ако трябва да сложим финал, част от глобализацията на съвременния свят и на благата от Европейския съюз, на това, че обменяме свободно стоки, движение, хора и забавление, е това, имаме и свободно движение на лошо, само престъпни да ви питам хора. Холандците срамуват ли се, страхуват ли се, унижени ли това са? Това е моя въпрос. Заради това, че някакъв холандски граждани найде. Или имената на Джок Пол Фриман, да ви говорят нещо. Айде, този поне политически или мотивиран. Майкъл Шилс, например. Едва ли цяла Англия продължава да говори за това. Да. Благодаря ви за този разговор. Холандците. Мерси. Така или иначе, щеше да ме също толкова срам и да изпитвам също толкова неудобство и дискомфорт, като гледам тези кадри. Ако този човек беше немец, българин, руснак или какъвто ще да е, това е. Ако изобщо може да се нарече човек. И така, останете, дами и господа, се свободи.